Сега проблемите на преподаването са много различни в университета и в училището. Вие сте преподавали по тези учебници, разбрах. Донесахте ги тук, наистина и сега съвсем наскоро ми ги поискаха. Аз съм преподавала по-поевтинения вариант на тези учебници, с меките корици и без дисковете. Жалко е, ако не може да си позволим да изпратим в Албания този действително хубав вариант, но искам да кажа, че тези учебници... 200 учебника имаме дарени от университетско издателство, тези дни ще ги пращаме. Това е чудесно. Защото докато за университета са изпращани многократно учебници през годината, за курсовете по български език не са изпращани изобщо учебници. Ние и особено хората от посолството сме фотокопирали учебници всяка година, за да може да предоставим на курсистите. Е, това е срамота вече. Европейска страна да ксерографира учебници. Дойде ли, минали нова година, това е една от основните работи на посолството, защото те разполагат с ксерокс, да подсигурят тези учебници. С всичко, което ми поискат. Това е европейска държава сме. Искам да кажа, че когато беше зададен в Тирана от ръководството на Тиранския университет на всички преподаватели въпроса да кажат по коя система работят, така че тя да е съобразена с нивата, европейските изисквания за езиково обучение, аз бях един от малкото преподаватели, които можа да даде отговор, че това са ни учебниците, които са съобразени с изискванията на системата АОТЕ. Това са съкръщения, абревиатура на латиница, за ниво на преподаване на чужд език, защото действително тези учебници са съобразени. Иначе има много други учебници, но това е някакси стандарт и е чудесно, че колегите от Департамента за чуждоезиково обучение към Софийския университет са ги направили именно във връзка с тези нови европейски изисквания. Колко деца учат в неделното училище? В неделното училище учат миналата година, по-миналата 40, тази година, тази изминала учебна година бяха сравнително по-малко 20 деца, но пък през тази изминала учебна година беше организирано обучението на учениците в Корча. И това е в другия край на Албания. Това е, тя не е в другия край, това е в центъра на българското гнездото на българската култура. Но все пак е това на граница. Е Мала Преспа. На това е мястото на... Където македонизма, за съжаление, проникна. Yeah. Мястото, където се развива школата на Климент Охридски. Така че чудесно е, че Главиница, в Корча... Главиница и Девол и Звезда, да. Чудесно е, че в Корча се организира такова обучение през тази година. И също така е необходимо да се организират такива курсове и училища и в Елбасан. Там е имало, но в последните години работата малко е позаглъхнала. Особено лошо е, че нямат подобни училища в Кукъс, защото е невъзможно едно дете да приключи учебната година през юни или през май и да дойде да се готви в Тирана. Разбира се, има много хора, които по принцип са се преселили да живеят от горе, от Елбасан, от други райони в Тирана. Че училище и в Кукъс да работим. Или училище, или може би някаква система на пътуващи учители, или през летните сезони, през пролетно-летния сезон, някакви времени курсове. Не само в Тирана, а в Кукъс, в Корча, защото наистина в Елбасан много е трудно пътуването за Албания. Това е всеобщо известно на всички. И по този начин редица деца, които желаят да учат български, остават без възможност да го направят. Невъзможно им е да пътуват до Тиран. И не всички родители могат да се преселят да живеят в Тиран. Албания строи яко пътище, но все още е в начални етап. Много това приятно, това приятно ме изненада, между другото. Добре, значи това е състоянието на преподаването на български език. Има успехи, но и проблеми. Нека да чуем сега един, така да се каже, потърпевш от целия случай. Красавицата Едлира, една от първите, ако не първата, мисля, първата група значи, студенти. Не, бяхме третата група, която бяхме тук. Аз
Агентиан беше след теб, фактически. Да, четвърта група. Той е четвърта група. Да, той е четвърта група. Ние бяхме малко по-добре. Агентиан е брат, нека поясним на нашите зрители, който също е български също е граждан, живее в България. И работи тук, и върти бизнес. И плащаме данъците тук. И плащаме данъците. Да. Добре, как стана, как стана, как научихте вие на времето в далечната 90 и коя? 95-та година, но точно 93-та, мисля, ако не се лъжа, първите 93-та година. Това, първите дойдоха по случайност. Явно някаква група дошла от България, видяла, че има български народ там и националност и решиха така да подпомага така от патриотически чувства. Режисьора си приписа заслугата. Тук каза, аз направих един филм за Албания и ни извика Желев Желев и ни каза. Това е вярно. Да работи. Вярно. Значи, и ние ходихме след това и правихме. Бре, и моят режисьор да има заслуги. Бяхме по-късметли и ние. Нашите време, при нашето време бяхме малко по-късметли, отколкото са сега в момента. Защо? Защото тогава българската държава имаше повече внимание към нас. Подкрепата беше по-голяма. Точно първите дойдоха като от водено патриотически дух, нали, в България, без изпити, без нищо. Втори курс с някакъв минимална подготовка. И третия курс вече бяхме малко по-сериозни. Обаче при положение тогава идвахме по един месец през годината. Идвахме по един месец тук да учим български язик. Два пъти годишно, но в годината два пъти по един месец. И идвахме тук да се запознаем с обстановката, с български язик, дори с нравите, дори българите се запознаят с нас. Идваха от Министерството на образованието, вие също сте помагали по същия начин. Веднъж кабинета ми така хапнахме, пинахме, да, се разпяхме. Да. Беше академик Гюзелев, по интерес, той щеше да припадне, че в песните си те имаха отдавна изчезналата си носовка. Да. Вие също сте помагали, ако не помните. И помагах, разбира се. Това но... в финансов план. С дарения. И в финансов, и с всякакъв друг, с който му. С друга. С автобус. Ние оттам и се познаваме. Да. Така че бяхме по-късметли, доколкото си... В момента... Аз съм министър, е за това ви каня, да видя какви са проблемите и да ги решавам. Затова изчезнаха, нали, тези неща. Един от който е много важен фактор е да се възобновят точно тия курсове по един месец, нали, в годината два пъти по един месец. Записвам си училище в Кукъс, на второ място си записам да се възстановят курсовете по един месец. По един месец, да. В същото, което е хубаво... Аз дори не знаех, че си изчезнах. Те се изчезнат. Сега научавам по време на предаване. Следващата година. Мислих, че всяка година. 98-9 някъде още ги спряха. Те ги спряха даже по-рано. Следващия курс през нас вече нямаше. Дойдоха един месец и след това изчезнаха. Това беше много хубаво. Просто да стане самата връзка малко по-силна. Другия проблем в момента е, както каза господата, училищата. Но най-добре, освен тия курсовете отделни, които са по градовете, най-добре е колеж български в Тирана. Така, нека сега да говорим за колежа. Онзи ден беше баща ти при мене, заедно с председателя на Общинския съвет, град Мездра. Там много са се запали да помагат за изграждане на български колеж. Ти в течение ли си? Баща ти живее в Албания. Какъв ще бъде? Място имало. Място има. Да се намерят пари. Значи, проблемът е финансов. Сдружението на българските общини каза, че ще застане за този проект. Да, ти поехали да много запазени. Да финансират, защото... Какво ще бъде това? Средно училище? Средно училище, при което ще има и общежития. Точно заради проблемите с Кука, с Корча, с Елбасан, защото все пак трябва да се събере по едно место. Ще стане като лицея в Букурещ. Като лице, да. Няма да има такова. Просто ще стане като всичките лицеи вече в Тирана, които са. Едно средно обикновено образование. Кои други държави имат от околните балкански държави подобни лицеи? Гърците нямат. Въпросът е, кои други нямат? Няма друга държава, която значи, да няма. За италианците съм сигурен, че имат. И гърците имат, и румънците имат. И турците имат множество. Ние сме единствените, които нямат. Да. А може би и сърбите нямат, но това е друг проблем. Не, там това е друг по-различен начин. Сърби няма. Но в Албания вече почти много. Американски колеж има също. Австрийски колеж. Добре, баща ти скоро е захванал, го е направил, мисля, че и сега. Да, но вече става много трудно. Значи, доколкото го е направил до сега със собствени усилия. Но вече усилията се изчерпват. И сега Сдружението на българските общини, държавата, надявам се, ще помогне. Между другото, е българското малцинство все още не е признато там. Не, официално не е признато. Официално няма статут на малцинство.